Здравейте, аз съм Тина и съм щастлива тук и сега. Искам да ви кажа, че току-що завърших семинара "Живот на върха". Чувствам се прекрасно и да споделя, че няма нищо по-хубаво в живота ми до сега, което съм правила за себе си. Пътешествието беше уникално, едно пътуване към себе си. Открих толкова много интересни и уникални неща за себе си. Свързах се със себе си. Искам да благодаря на Нина. За мен тя е една фея-вълшебница, която ми помогна да отключа сърцето си, да усетя себе си и да се почувствам щастлива. Тук и сега.